Coast, now I'm in the East Coast. Saw you wanna fall 'cause I cashed. И здравейте хора, в днешната топ класация ще ви представя топ 5 филми за етични хакери. Надявам се да ви хареса самата тема и се надявам да се абонирате за канала, също така да харесате това клипче. И започваме с номер 5, това е Шифърът. Той е британски биографичен драматичен филм от 2014 година. Филмът разказва историята на Алан Тюринг, гений в областта на математиката и криптографията. Тюринг и неговия екип работят по разкритието на немския код Енигма, което има ключово значение за британските усилия по време на войната. Номер 4. Социална мрежа. Той е американски драматичен филм от 2010 година, режисиран от Дейвид Финчер и написан от Аарон Съркин. Филмът проследява Марк Зукърбърг и неговата история за създаването на Фейсбук. Филмът разглежда теми като предприемачество. Номер 3. Игрално поле. Той е американски филм от 1983 година. Филмът проследява историята на Дейвид Уайтман, млад програмист и хакер, който случайно стартира компютърна симулация на ядрена война, като мисли, че си играе с системите на игрална компания. Номер 2. Матрицата. Матрицата е култов научно-фантастичен филм от 1999 година, написан и режисиран от братята Лачовски. Филмът се развива в свят, където хората са поробени от машините, които използват технология на виртуална реалност, известна още като Матрицата, за да поддържат тяхната реалност в плен. Номер 1. Хакери. Той е култов филм от 1995 година, който разказва за приключенията на група млади хакери в Ню Йорк. Филмът следва Дейвид Лайгън, млад програмист, който извършва хакерски атаки под псевдонима Zero Cool. Филмът разглежда теми като етиката на хакерите, онлайн сигурността и свободата в интернет. Хакери е забавен и развлекателен филм. Надявам се топ класацията да ви е харесала. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала, също така да оставите един лайк и оставете коментар каква още поредица искате. Чао, чао!